Здравейте на всички от бокса, съм Жукърписи и в момента почвам първи епизод от моето Майнкрафт оцеляване. Така, първо правя нов свят, ще се казва Жокера 50. И си дъще... Така. Сега се билдва терена и ще почваме Майнкрафт с нашия първи епизод. Дано да няма лаг. Ако има, ще се постаря да го махам. Ако няма лаг, ще е добре. Ето, спалнати сме някъде по средата на нищото, има лаг, както по принцип, затова слагам мъгла. Сега няма мъгла, сега ще има много мъгла. Оле! Така. Спална ни във водата очевидно. И затова първо ще ходя за дърво. Защото без дърво сме на никъде. Ето. Там овци ще ги взема. Т.е. ще ги окастря за вълна и с вълната да си направя MLG легло. Трябва да ги убивам. Ай, няма да правя сега. Няма да се занимавам с овците. Довършвам. Ох, какво стана, бе. Ще си доотсека дървото и си правя там workbench и такива простоти. Бая лагва, съжалявам за което. Ще се опитам в следващите епизоди да няма лаг. Но така е при повечето от хората. Просто тук има трева, която пуска seeds, т.е. семена, с които ще правим ферма. И с фермата жито. Да. И дърво и толкова. Ето. 11 дърво. Добре. И какво ще правя? И аз не знам. Ще търся коал, т.е. въглен. Коал. Какво има там? Да, на плажа винаги ме спаунва. Никой не ме спаунва до някоя... Какво до някоя? Не знам какво говоря. Добре, правя си workbench. Ете се прави workbench с 4 дъски. И с workbench си разширявате от 2 на 2 до 3 на 3. Това. Сещате се и си правя planks. Още planks. Т.е. дъски. Си остава 5 wood за всеки случай за въглен. И ще си правя пръчки. Така се правят стикс пръчки. Ако някой не знае случайно. 16 тъна са достатъчни. И си правя кирка. По този начин, т.е. дървена кирка и дървена лопата. За сега. Е, така се прави лопата.
И почвам да копам на където ми падне. Е така. Да. Няма да си правя къща още от първия ден, защото не знам, защото не ми трябва къща още първия ден. Няма смисъл. Ето, продължавам навътре още. Тук има кобълстоун, т.е. стоун. Като го разбия става кобълстоун. Тук малко ще го поправя, че не ми харесва дизайна. Чуя се дали да изврати. Извратише. Е така ми харесва. Добре. Взимам си workbench, вътре ще си направя там какво трябва, ще се разширя. Естествено, то пъти некомфортното. То ми трябва и кобълстон за печка. Аз нищо не виждам. Тоест виждам, ама няма да виждам скоро. Точно съм за една печка. Слагам тук workbench и правя печка. Така се прави печка. Фурнанс, печка. Ето и ще пека wood. Тоест, да, wood, дърво и ще го правя на въглен. За да си направя торчове, за да виждам по-добре и за да ми е по-комфортно. И няма да си хабя planks. Тоест, да. И ще направя торчове, за да си осветя. И ще си направя врати. И там има скала. Да. Тук до водата е яко. Тук каквато е дупка. Нищо особено, ще го запълня. За кеф. Ох, какъв лак. Какъв лак, наистина. Не е много голям, но пак е дразнещ. За всеки го. И торчове се правят по този начин. Ако някой не знае, ето вече знаете. Слагам на произволно място торчове. И сега ще ходя да кастря овци. Първо ще направя един меч. За по-бързо кастрене. Ще едно тук. Така. И после и той ще го допра. Тук е. Той ли е сто? Добре. Правя меч и продължавам и отивам да кастря. Т.е. да си направя легло. Даде. Стоун. Дървен въобще няма смисъл. Просто няма смисъл.